Здравейте! Казвам се Мирослава и съм създател на общността Step Up Компас. Причината да създам тази общност е защото осъзнах, че много хора днес, в това динамично време, в което живеем, пълно с много информация и с много предложения, не се нуждаят от още обещания и мотивационни фрази, а от яснота как се вземат решения и как тези решения се превръщат в резултати с времето. Step Up е общност за хора, които не търсят бързи решения, а искат да изграждат стабилност, ясно мислене и дългосрочна посока в работата, доходите и решенията си. Защото това е общност за личностно и финансово развитие. Разбира се, това няма да е място за всеки, но ще е място за тези, които са готови да поемат отговорност и да действат последователно. Има една мисъл, която много ми харесва и много добре описва смисъла на общността, така както аз исках да я създам. Тя е на Блес Паскал и казва: най-голямата привилегия, дадена на човека свише, е да бъде причина за добри промени в живота на някого. И така, с това видео няма да те убеждавам в нищо, нито ще ти продавам нещо. Просто ще споделя моята гледна точка и реалността такава, каквато я виждам аз, за митовете около бързите пари. И ще се опитам накратко да обясня защо повечето популярни начини за печелене на доход всъщност работят основно за тези, които ги предлагат. И така, всички искат да печелят хиляди на месец. Но истината е, че повечето хора никога няма да се доближат до тези цифри. Не защото нямат талант, а защото търсят вълшебният бутон. И точно на това разчитат цели индустрии. Колкото по-трудна е ситуацията на един човек, толкова по-силно той вярва в бързите и лесни решения. Затова пазарът е пълен с обещания за бързи пари. Всички сме чували този израз, той така звучи много удобно и създава усещането за много голяма сигурност. Седиш си вкъщи на дивана, имаш лаптоп и интернет и парите са на една ръка разстояние от теб. Само трябва да се протегнеш и да си ги вземеш. Да, но не. Това е митът за лесните пари. Всичко, което се продава масово, се продава не защото има чак такава висока стойност, а защото има търсене. Търсене от хора, които искат бърз изход от трудни ситуации. Продава се надеждата. Надеждата за по-добър живот, за по-сигурно бъдеще, и това ще работи докато има хора готови да платят за надеждата. Докато има търсене на лесни решения, ще има и предлагане. И обикновено това предлагане расте по-бързо от развитието на хората и тяхното разбиране как всъщност работят парите. И затова много хора, които търсят как да печелят в интернет, попадат в един и същи капан. Те влагат време, влагат пари, влагат енергия на места, където самият модел е устроен така, че печалбата няма да отиде при тях, а ще влезе в джобовете на създателите на тези проекти. Истината е, че по-сериозните доходи се появяват там, където човек поема отговорност и мисли по-дългосрочно. Дори човек да няма знания в дадена област, това не е проблем. Знания и умения могат да се развият. Човек, ако има желание да се обучава, да се образова, той може да има такива знания и умения. И тази диагностика, която правя в момента, не е за да те постави в рамка или да те обезцени. Тя е за да
разбереш и да бъдеш честен със себе си. Да не си създаваш очаквания, които не съвпадат с твоите действия. Защото до по-високите доходи стигат не хора, които просто мечтаят, а тези, които са готови да действат всеки ден, да действат спокойно, да действат последователно, търсейки варианти за постигане на целите. Големите доходи почти никога не са резултат от случайност. Те са резултат от систематична дейност, от систематични действия. А системата не е нещо, което е така много вълнуващо. Тя е бавна, тя е повторяема и е често скучна за някои хора. И точно за това рядко се показва като един основен път за възможност на хората да печелят. Трудно е да се продава нещо, което изисква постоянство и отговорност. Казвам го и от личен опит. И едва когато човек спре да вярва в обещанията за лесни пари и започне да гледа къде в реалността се създават стойност и печалба, той ще излезе от този омагьосан кръг и ще може да направи нещо по-стойностно за себе си. Така че нека да бъдем честни. За да се изгради доход от порядъка на хиляди, не е лесно. Напротив, трудно е. Дори в много случаи е много трудно. Но е напълно възможно и може да стане. Но това е път за хора, които разбират, че доходите се създават чрез система, чрез дисциплина и способност да решаваш реални проблеми на реални хора. Всичко останало са просто обещания и добре опаковани послания, които звучат много приятно, но рядко водят до устойчив резултат. И така, ако това, което чу до тук, ти звучи логично и има смисъл за теб, можеш да се включиш в нашите живи срещи на общността. Там се събираме, за да говорим открито за реални възможности, за да споделяме опит и да търсим заедно как всеки един от нас може да направи следващата си крачка. Без да даваме обещания, без тайни формули, без натиск, просто едни реални, смислени разговори с реални хора и идеи, които могат да се превърнат в действие. Информация за срещите ще има под видеото, а дали ще се включиш, това решение вече остава изцяло за твое, нали? Искрено ти благодаря, че отдели време да чуеш тази моя гледна точка. Самият факт, че си останал до края, показва нещо важно. Показва, че имаш желание за развитие, че търсиш яснота, а не обещания и че си готов да погледнеш реалността такава каквато е. Това не е лесния начин, но е смисления начин, смисления път. Така поне мисля аз. Пожелавам ти спокойствие в решенията, последователност в действията ти и търпение към процеса. Ще се радвам да продължим разговора на живо в общността и в следващите ни срещи. Благодаря ти, че избра да бъдеш тук с мен в това видео и до скоро!